Дами и господа, този поздрав идва от майка Севджан за нейния единствен син, гордостта на майка си Риза Гадар, за неговата прекрасна съпруга Деси и за тяхното малко черно диамантче Маги. Риза Гадар, син единствен и любим, за майка Севджан винаги незаменим. Където и да тръгне, където и да е, майчината обич винаги ще го пази с криле. До него е Деси, жената на сърцето му, заедно градят щастието в живота си. А малката Маги е радост без край, черното диамантче на семейния рай. Риза, Деси и Маги, най-голямото богатство, обич, уважение и семейно щастие. Където и да сте, каквото и да става, майка Севджан винаги за вас мечтае и благославя. Маги расте красива, добра и засмяна, от любов и грижи всеки ден огряна. А Риза и Деси рамо до рамо вървят, с много любов своя дом градят. Няма по-голяма радост за една майка от това да вижда щастливи децата си всеки ден в света. И днес този поздрав от сърце звучи с най-топли думи и добри мечти. Риза Гадар, Деси и Маги, семейство прекрасно, за майка Севджан сте всичко най-ценно. където и да е, Винаги ще ви носи в сърцето си тя с безкрайна майчина обич и топлина. Риза Гадар е мъж с добро сърце, уважава хората и държи на честа си най-добре. за семейството си дава Всичко без замяна, за Деси и Маги. е упора постоянно. Севджан се гордее с всяка негова крачка, Всяка победа, всяка сбъдната мечта. защото син като Риза не се среща всеки ден. Той е нейната сила и най-скъпият ти дар, безценен.